правим нещата наобратно, вместо да ходим сутрин на банички, отиваме вечер за кафе. Айде, бе! Айде, взимай, бе! 70, ами колко да е? Ти кой искаш? А, на по-ефтиното и ти страна, ли? Да. От скъпото кафе. От скъпото кафе та черпа и пак. Да, бе. Гледай. Какво се очудваш? Много добре. Казалък. И на всичкото отгоре, гъста тук е по-ефтен, отколкото Стара Загора. Голям майтап. Стефани, цял ден ма държа без кафе, бе. Ма, трептират по ръцете, деска, цял ден без кофеин. Ако не си вземеш кофеина на време, виж какво става. Да, нека ти ще пие бира, ама няма. Няма. Добро утро на нашите телезрители. Днеска сме тук в мъглата. Още от Стара Загора, навсякъде е мъгла. И тук е мъгла. А поне тихо, спокойно и не се виждат лодки. Което е хубаво. Водата е супер спокойна. Една вълничка няма. Времето е много приятно тихо. И захващаме. Домъкнахме тъкъмите. И сега остава да почнем да хващаме. Колегата вече проверява тук по брега има ли някакъв хищник. Да разнообразим. Единият ден тук, другия някъде дойде, на гълбо. Голям мирак ми беше да дойда пак преди нова година. Гледам с физиономия прави, обнадеждене. Не знам, Милен, как ги прави тия работи. И аз не знам. Коня ми е голям, не мога да кажа, това е голямо парче съм сложил. Голямо. Айде, един удар. Един път само ми взема и това. Да. Аз тем да разпъвам и аз такъма. Почвам да вадя въдиците и да примятам. Нося и фидер. Колегата реши да ги пробва на фидер. Стяга топалките тъкмо. Да видим. Нема. Края на посредата някъде към 15-20 октомври познати са направили много хубав риболов. На шаран измъкнали са 4-5 хубави риби. Около 3 кг. Използвали са само че те са шаранджи. Излета им е бил за един ден. Ползвали са чорапчета ПВА с царевица. Хвърляне от ръка, без да разпъват навътре. Извадили са хубави риби. Нашата захранка на метод филер с повече царевица. Смятам, че ще бъде горе-долу ефекта същия. Може би качеството ми на храната не е чак толкова, но няма да обърнем сериозно внимание на тия подробности. Трябва да ми направя някой съдъплък, като се пробъркам. И така, бас Стефане, MFT кал. Аз изтървах една риба, докато се названдисвам. Къде ми е тапата, къде ми е тапата?
на къде ти етапата, така хубаво беше потънал, сигурно я нямаше поне едно 30-40 секунди. Къде ми етапата, къде ми етапата. И най-накрая какво стана? Тя излезна. Рибката още стоеше на нея, обаче като няма кой да засече, няма как да стане. Сега съм сложил две тапи. И там от другата страна е дъмната. Ама сега малко по-се виждат, иначе хубаво се пораздигне леко. Каза се нещо като слънце. Защото преди малко и това не се личеше. И... Следените пътики на купинка, най-хубавите, най-камъците. Девчо! Пак ме излага, няма убила риба. Искам да кажа, че ловец с на Славен Браунинга. Много хубава воличка. Много приятно. Е, не е втикал. Хубава пътика. Много хубава. Много приятно. Голяма, хубава, сребърна. Е, ме е втикал. Найс! Гледах приятелите от ТМФ Тикъл, всичките клипчета на всичките рибари, които публикуват в YouTube клипчета, ги гледаме, следим ги и каквото може, което е хубаво достъпно, го практикуваме. Даже методите на Бат Сашо Бокса, който показа, че не само с скъпи върици, ами с обикновена черничева пръчка може да се хване кротушка или бабушка просто за удоволствието. Е, почна да се вижда и от другата страна, браво! Мале, като се вдигна водата, като се вдигна мъглата и се вижда всичките лодки. А, аз мислех, че сме сами. Да, направо си мислех, че сме сами, че. Я знам, вярно, че има лодки. Добре, тия лодки, тия как виждат къде изобщо карате, човек. Ние тук нищо. Аз тапата не виждах ти. Ко, пак ли? Почвам да се дигам мъглата. И се оказа, че не сме сами, има сумати лодки. Също интересно. Времето почва да се поуправя. Майко, много лошо се е зашила за джукичката. Платичка! Дигай са, дигай са, маймуно. Айде пак, майсторе. Платичка. Изтървах едно шаранче. Може да беше малко по... Или каракутка. Нещо беше около 700-800 грама, ама... Можах. Пак ли потика? Да. Само че този път съм е панал за гърба нещо и... И зато е така напъваше зверски. Оп. Та, тя е една мъгла сутринта, обаче... Се перечупехме и айде викам дай да ходим. Много зверски се е закачва. И сега така на така на купринка. Матечка. Много хубав ли било. Да хващаме каракури, не се получи. А, сега вече. Настъпнал си на курата. Май, отстъпваме ли? Чакай, чакай. Отвори устичката. Отвори устичката, ти казвам. Отвори устичката, точно така. Точно, точно. Муканки. Върдална работа е. Тихо ни.
изкарах и аз един фидер, защото няма как. До сега съм само капо. Ребрах някои тапи и да, дъното е призаметна. Нямаше рибка, дали при ваденето, дали нещо е измъкнало. Обаче не е звънно от зънчето, нямам представа. Доста вълнички излезнаха, слънцето е отгоре. Става приятно, вятърът духа студено обаче. С шапачка съм. Ей къде? Доста студеничко. С поло. Шапачка. Опа! Какво опа? Зашила се за долната устничка. Чет. Стават си по-едри и по-едри. Чик-чик-чик-чик! Ебе втикал! Едман, черното влича го. Защото плоските. Ама ти ли е смачка нарочно или е сложи от тая плоска? Не бе, така е като. Нали е за това? За канала на... на обручите. А, да е по-плоска, да не е место. Да. Това да правя. Сирупак, вие ги в Дата на Хелен би трябвало ползваме. Изобщо ползваме всичко по предназначение. Виж, каракуда, малко ги зогахме хората. Добре. Такова е било етикетчето. Етикетчето тако западна. Добре, добре. Той казал, бе шеф, няма... няма кай вино. Вино има, вика, етикети няма. Мацунката отприле, значи е хорива да пипа там нещо по храната. Не се хранят много активно. Ето, след това на отгоре за мацунката. Къде е чудовището и аз най-накрая да се запиша. След 5 часа крутят е баница. Най-накрая аз да фана една риба. И от масовите пръчички също. Мотащото нормално, малка 40 грамова кошничка. Кукичката точно за долната устничка. И защо е добре. Айде да го пусне животинчето. Да не се мъча. Как се ли он начал? Пахара пален, шарки, шалови, качулки, мае, тука, ма тука ма яко тука. И кратис туда, бегата и той се е навлякал едно яко. Добре. Голове обаче е много капризни рибки. Едва ми едва цъкат, смукват само черпичетата. А то вятър тук направо ни развали планови. За... беше октомври месец, малко ни пъцини работа. Октомври, вече не сме октомври. Вече октомври месец за рибата. Да, ама след дъждовете. Вече да е хубаво време, бе, човек. То сега също е хубаво време, то ама вятъра ни разказва играта. Е
Ето 13. Събота, ден за размисъл, утре са изборите. Ага. Избираме президент. Три в едно избираме. Три в едно. Как три в едно? Не беше ли там за президент? Еми, да, и да паднем и да бием. Тия място да събирам тогава. И бавно, славно да оправяме тук нещата, че... Да. Така е. Колко стана вече? 4.5. Приближава. Така че... Ще тръгваме вече, което беше, беше. Приятен риболов. Разходихме се малко. Не, хладничко си е по тия големите язовири. Да. Ачката се налови, аз само спасих капото, но хищник не можах да хвана. Това, за което дойдох, ца. Стана иначе платики, има бол. На другия път пак. Сега отиваме вече да стопли и парното. Ама да се сгреме на хубаво и да се прибираме бавно славно към Стара Загора. Айде, лека и умната. И ударете, кой беше един лайк. Ако ви е харесал, как ангел ви платите. Не стига глупости, ай давай да си ходим с тия топтии. Айде, успех. И да спреш на някоя кафе машина. Айде да си вземем кафенце. Да. Кой беше си?